Какво правиш, малък? Абе, що не се вижда нищо, бе? Си пъка ли стъкваш? Си пъка ли стъкваш? Ко? Не съм, аз съм ял, те ще може да ме прескочиш. Служи първо на друг, аз съм ял днес. Стил. Гоша, там иска да те заснима как удреш. Пушката, пушката! Поправим сега. Не, аз не искам. Един час я да пясам. Благодаря. Кеса! Наденчките! Наденчките, Кеса! Ти ги гледаш! Това те много хора, като ги гледаме. Нищо. Който обича препечени. Чипчата. Порки още бе хора, кажете. Който нямаш си кажеш. Да. Жена пише. Няма, ще падне сикъл. Там, да, тук горе мога да... Що аз искам? Кой искаш? Ой. Чакай да снимам поне като падаш. Иляно! Май там няма гвозди. Май искаш да фърчиш? малко да мисли. Тука? То? Не. Там е на това. Тука? Не бе, тук ще сложа, тук е добре. Що ли дигните малкия той да той ще стига? Сега ще паднеш в стела. И какво? Ама дали се вижда нещо? И ти не искаш макако? Ма ще се щупи дървото, не може. Ти се качи пък на малкия, ще се щупи сега. Ема аз да те излязах. Няма се качваш, виж малкия сега видя и той иска горе на народ. Може. Там се щупи дървото, както без мог да падне. Ще ти вземам тук той. Тя е маймуна, не я гледай. Да. Всеки да стива под неговия гъл. Да. Поне ще има всичко да... Аре, Яни, като не можеш да готвиш, поне да снимаш, може? Добре. Да, ще те и да снимам. Да, хвани, внимавай. Снимай всички, не само... Паднеш у реката. Гледам младенче. Играта си снимай, играта. Снимаме мене с дъската. Ти вярно рязаната с дъска. Не, как няма режа, че... Рязах ти дъската, гли. Нищо и няма. Ще ошкурим малко. Тя сега ще се задуи. Нищо и няма. Нищо и няма. Здравей си, Ким. Ай, гошовци. Те знаеш, пак не ги свалихме обаче. Проблем. Аз ги гледам. Гледам наденчките. Добре са. Моля се. Цял ден те трябва да стоя. Още 2-3 часа. Аз справа. Може да я спра? Аз справа и да обикаляш масата. Дай ще те давай, не съм сигурен. Добър съм, изкарах кръжока за млад фотограф. Не си играе там, бе. Тишо! Сядай! Ще идеш нощ. Сядай! Само пречиш тук на хоста. Ай, стига ти! Ти поне са гримирала, ние като не сме кога да сме нас. Особено пък аз. Ако искаш? За малко да влезе в чашата. Там тя голямата трева, сега ти точно много намеря. Ще я направя някъде тази камера, честно. Добре.